Уважаеми зрители, нека поздравим заедно с девойките, които поднасят цветя и съпругите на нашите футболисти. Тези, които бяха най-близко до нашите момчета и ги аплодираха на американска земя. Поздравление от името на футболен клуб Ентър се произнесе при... През последните дни вие сте свидетели на много гръмки слова, отправени към вас. Но днес вие сте сред своите съграждани. Днес вие сте на своя стадион. Убеден съм, че чрез моите думи ще предам топлата човешка обич и уважение към вас на всички, които сме тук. Вие донесохте нова слава на България. Вие донесохте нова слава на нашия град, нова слава на футболен клуб Ентър. Тази Българко е в символичния отбор на света. Аз ви казвам, всички вие сте символ на
Васил Матев, на Николай Генчев, на Крендател Коцев, на Петър Шатров, на Петър Каралантиев и Стоян Петров, които ви научиха на А и Бето, в които ви дадоха останалите знания и умения. Като ви желая ползотворна почивка в близките дни, искам да предам своята увереност, че това, което вие направихте в САЩ 94, няма да бъде последен във вашата футболна кариера. Управителният съвет на футболен клуб Петър, съгласно протокол номер 24 от 20 юли 1994 година, реши да се постави паметна плоча на официалния вход на стадион Ивайлов с имената на Красимир Балаков, Трифон Иванов, Ян Киряков, Тончо Генчев, Станко Цветанов, участници в националния отбор на България по футбол, който се класира на четвърто место на финалите на световното първенство в САЩ 94. От името на клуба по една картина с тема от както никога трудно да не забравят нашия град. На тези славни момчета, госпожа Ангелина Колева. За ваше голям успех, момчета, за това, че вие израснахте в нашите спортни училища и дължихте до големия връх. Надявам се, с вашия успех да помогнете да решим новите проблеми, които съществуват в момента в училище и защитим спорта. Бъдете живи и здрави и продължете успешния си път по всички световни футболни терени. Ние сме с вас, обичаме